Leano, say something for the camera. Ajde говори. Я за нас. Много приятно. Мартин пак му накиса газягата и Оле, стига лъка бе, стига бе. и на кая го набихме. Той има видео, спокойно. С нощи на тенис много го набих. О, ес. На голф много го бия. О, ес. На плуване го бия. И на ебане, нали? На Ибани не съм го пробвал още, ама сигурно и на Ибани ще го набия. Sorry. Тука. Чека първо ръс. Зумнал. Е такъв кораб ти пожелавам да дизайнваш. Когато ти направиш някой Барка. Дизайнова по-хубава, бе. Кажи ми такъв да мога да строя за мене. Собственик. На камерата, виждам ли се? Martin, you want something to drink? О, е, кок? Coke? Я? Give him a water. Lemonade? Juice? Я.